Първите. Не, обратно. Начало. Няма да ме виж, как ще ме виж? Деца, айде, лягайте, вече е време за обед. Колко си сладки. Айде, че е време за обед. Не си избирай за още. Лягай, че мама и татко дойдат, аз си силен, порасна и голям. Аз съм вече голям. Лягай. Аз си направим китайчета обаче. Бе, обаче ни трябва и лопата. Имате ли лопата? И с лопатките. И то китайско левче. Това знам какво е. Не, искате ли да си купим бомбони? Хайде, си купим. Ама китайски. Китайски бомбони. Ама, вие сме си Италия, нали? Хайде, слизайте. Какви бомбони? Откъде пишехте парите? Това не са бомбони. Една много мила госпожа Китайка ни ги даде. Вие случайно да не сте си намерили една играчка, китайска играчка, Да. с крилички. Не сме. Не сме. Те нитки за като крилички. За монополи. Госпожа дойде и ни ги даде. Коя тази? Една. Кажете ли тази китайка? Той е омазан, ще ви Изглаши си. Не съм ли тази жената? Да. Къде е? Тя избяга. Отиде в Китай. Айде до Китай. Да, Китай. Хайде до Китай, деца. Хайде да отидем до госпожата ми. Деца, Да. сериозно тези картички бяха на дядо Коледа за Коледа да ги раздава. Не е вярно, Ги няма тя сега. който не дава пари, подаръци. Това не са пари. Това са
Мама ми Не, е направи. много красиво. Тази Мама, китайка, ти давам да тя мама имала друго. Айде ходим друг. Ами как се спинал с моето ядене? И на мен. Айде, аз ще полегна. Деца, и Тихо, помните Мига. какво снимате и утре ще си разкажем и отиваме при жената китайка. Да, Инка. Нали? Нека нос, нека нос. Нека, но... Да спиш в кошата с лъвъчка. Да,